носиш детски пелени. И сега ще помоля родителите на младата булка да закичат семейството с едно стръкче здравец, защото здравец се дава за здраве. Закичи ги, мила мамо, нека здравето да е в изобилие в техния дом. Прощавай, мамо, прощавай, светлото да ми поливаш. Сутрин с росна росица, а вечер, мамо, със сълзи. Прощавай и ти, мили татко, като ме питаш да кажа, коя е рода по-мила, момина или момкова? Момина рода по-мила, ала си е до време. И сега ще помоля кума и кумата да навият платното, по което току-що минаха младото семейство, и да им го подарят като техния пръв символичен подарък. Младо семейство, ако някога срещнете трудности в живота, разгърнете бялото платно и преминете по него, защото така по-лесно ще преодолеете всякакви проблеми и грижи. Аплодисменти за най-хубавата и чаровна двойка, за кумовете, за родителите. Заповядайте на сватбената трапеза. Продължаваме специално за младото семейство. Следваща балада. Яша. За младото семейство, за най-прекрасното семейство.